днеска са правим втори епизод на наш. И са правим втори епизод на играта Happy Wheels, да. И да започваме. Кроме с мене и на първо. И още едно нещо. Не забравяйте да пишете 5, числото 5, кой беге, за да ви играе нивото. Ако искате, направете нива за мен. И може да са яки. Гледам да ги направите много яки. Не, това съм. Това е много тъпо. Нещо с черви. Добре, аз си заминах. Не, тук. Добре, даме. Дайте си. Дай. Хайде. Има ли спиране? Край, пукна. Хайде. Ръката си замина. Дай. Не. Без фейл. Разбира се. Дай, ще чатни и те по главата. Как ще те отнеси? Алеко ме. Не. Отнеси ти ръцете. Това е змията нинча, която премахва, която никой няма да оцели. Нека да махнем, това е много трудно ниво. Нека да си малко по-напред. Нека. Това е някакво с комбо. Не, дай. Дай, сега. Мале, потя се. Мой деца. Опа. Микрофона. Ще се замените. Чакайте малко. Ето, започвам. Мале, Боже. Не, тук трябваше. Без фейл. Да. Дай. Ето. Да, все. Те, кроме. Трае ти място е, спри. Опа, ето. Точно. Ех, майко. И изрита. Ами по него минах. Хайде. Не. Отказваш се? Ех. Нека им го останеш ти ниво. О, трябва да мина проклето. Дай му. И се извиняваме, че няма толкова време епизоди на Happy Wheels. Дай му, излизам. Не успях. Викторе, предаваш ли се? Не. Това е Балтро. Нека пак да го мина. Две топки допълнят. Не. Уин. Стар Ворс.
Не ти сме го играли, нека го махнем. А, това е Харпун Рун. Дай, Куме. Взяли как мина? Да. Просто само с долното копче. А трябва да го миниш и втори път. Имам и нови правила. Който го мини два пъти, той е на другото ниво първи. Не, няма го гониш с удараш на харпуна. Да, ай са, какво правим? Фел. Е. Да. Ти сам го учили там. Да. Не. Не исках. От мене. Дай. Такъв е. Не! Иди. Аз точно в началото. Тя са само си покая на усрето и ти веднага тя са разбира се. Не, нямаш покая на усрето. Не сега. Когато мога това? Браво. И за финал? Няко. Аз съм. Опа, да. Това. Пото. Да. Аз го минах един път и ти един път. Дай. Няма, че ще го миниш. Абе аз нито един късмет нямам, бе. А, да, бе. Защо един път не го мина? Казах ти! Чакай. Излез. Не, мога. Излез. Харпун. А, ето е късмет. Най-накрая. И аз да имам късмет. Нека не нареплия. Да, така за малко, обаче ще изтряка. Да, разплъха са. Аз го минах. Значи аз съм точно във първи. Сега не се забиеш около... Ей, гачи! Най-размазгат... Да. Предаваш ли са? Не. Последен път. Добре. Апа, отбърках. И, ако има глава, ще е така. Не, спре. Нека, то си умръзна хората. По-добре е да почваме другото ниво. О, бомба! Easy win! Давай, чу ще ма примахне easy win. Не, че и той ма премахна. Не. Не, пък я са. Не! А, да. Не бе, Круме.
Какво? В момента какво правиш? Виж как се излагаш. Чак три харпуната удариха. Круме, ти не можеш. Бомбата не можеш. Топ, easy win, то просто се шакува. Да. Не, излез, чакай, почти излязох. Почти излязох. Почти излязох. Майко, излезам. Але, излез. Айде, ух. Един харпун не може излезе от мен. Аз съм нищо. Хайде, дайте се. Пук. Главата ти продължава. Значи ще спе. Опа, опа, опа. Не, не, не. Не. Излез, излез. Хайде. Добре, как се... Какво стана в момента? В момента я съм се забил него, просто героя, играйки чеци. Епик пукане. Епик фел. О, о, през мене! Да. Ай, още 30 минути. О, майко. Не, не, не. Предаваш ли си? Да. Аз не. Не. Трябва да спреш. Ко? Не, просто трябваше да спреш. Спрах. Добре. Аз се го мина. И два пъти не забрави. А, тук трябва пак да спреш. О, ти е много трудно. Трябва да го спреш. Тук е ресно. Че и чак и умля. Нека тебе, не, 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 не. Добре. Ръцете ми, ръцете ми, ръцете ми. Ех, провалиха. Мислях, че със ръцете. Са някакво шанто учетуващи, което... Пусни се! Не! Що да се пуса, кога там има и... Добре се пуса този път. Дай. То има и още Круме. Ега че фел. Стоп! Чакай! Ма главата ми замина. А тук е най-пак твоята глава да не замине. Да. Не се гиджеш хич. Ей, за твоя. Пуци глава. Как мина добро е за тебе? Дай. А ти трябва го минем два пъти. По-добре един път. Виж колко е голямо. Ще ще го прискочи. Забави, забави, забави. Дай. Той. Ръце, нищо. Е, хайде, той има отнеси.
с шурикени. А, жив съм. Не. Първия път ти трябва то втори. Дай сега ти не бъде да свършим епизода. Дай. Ти... И ти. Да. Ти как не си раз за главата? Стил шурикен. Добре. Мислим, хайде, това ще е всичко от нас. Абонирайте, оценяйте, давайте пръст нагоре. И това беше всичко от нас. Дано ви е харесал. Това беше втори епизод на Happy Wheels. Чао, чао. И до скоро виждане.